Днес ще въведем едно ново понятие, понятието степен. Степените ще ни помогнат да означаваме, разбираме и използваме музикални структури като ладове, тризвучия, интервали и така нататък. Степен, това означава мястото на тона в определена такава структура. Каквато е и натуралният звукоред, който виждате на екрана нотите от До до До, изредени по височина и нумерирани. Първа До, втора Ре, трета Ми, четвърта Фа, пета Сол, шеста Ла, седма Си и отново първа До. Спомните се, предполагам, местата на полутоновете в натуралния звукоред. Между Ми и Фа и между Си и До. Между всички останали, разстоянието е цял тон изразено като степени, това ще рече. Имаме полутон между трета и четвърта, между седма и първа степен. Между всички останали имаме цял тон. Премахвам нотите и оставям само степените, за да получим един шаблон, който всъщност представлява мажорния лад. Използвайки този шаблон, този шаблон за мажорен лад, ние можем да построим такъв от всеки един друг тон. Нека да опитаме от тона Ре. На първото петолиния виждате мажорния лад, означен с степени. На второто петолиния са изредени нотите от Ре до Ре. Ре, ми, фа, со, ла, си, до, ре. Нека да ги означим условно като първа, втора, трета, четвърта, пета, шеста, седма и първа степен по начина по който са в момента, без никаква корекция, пак казвам, гледаме на втория ред, виждаме, че имаме цял тон между Ре и Ми, между първа и втора степен, полутон между Ми и Фа, между втора и трета степен, цял тон между трета и четвърта, Фа и Сол, цял тон между четвърта и пета, Сол и Ла, цял тон между пета и шеста, Ла и Си, полутон между 6 и 7 си и до и цял тон между 7 и 1 до ре. Правейки сверка с първото петолиние, виждаме, че местата на полутоновете не съвпадат. Това трябва да бъде коригирано, за да получим мажорен лад, тъй като лада, който виждаме в момента, не е мажорен. На третото петолиния са показани необходимите корекции, за да получим този лад и аз сега ще ви обясня стъпка по стъпка как да стигнем до там. Вземаме за основа второто петолиние с изредените ноти от Ре до Ре без корекции, означени като степени и започваме да ги сравняваме с шаблона, с схемата на мажорен лад от първото петолиния. Започваме по степени. Първа и втора Ре Ми на второто петолиние. Имаме цял тон. Поглеждаме горе в схемата, между първа и втора степен трябва да има цял тон. Имаме съответствие на това място. Отиваме на втора и трета степен. На второто петолиние имаме полутон. В схемата на мажорния лад между втора и трета степен трябва да има цял тон. За това на нотата Фа поставяме знак Диез. Спомните си, че това означаваше половин тон по-високо. По този начин получаваме цял тон между втора и трета степен ми фа диез. Връщаме се на първото петолиния. Между трета и четвърта степен трябва да имаме полутон. Фа за който сложихме на трета степен от предната стъпка, решава и този проблем за нас, защото по този начин между фа диез и сол, трета и четвърта степен, имаме половин тон. Четвърта и пета степен по схемата на мажорния лад от първото петтори ние трябва да имаме цял тон. Между сол и ла има цял тон, така че имаме съвпадение и не са необходими корекции. Между петта и шеста степен трябва да бъде цял тон. Ла и си цял тон, имаме съвпадение, не са необходими корекции. Между шеста и седма степен трябва да има цял тон. Си и до. Това е половин тон. Тук вече е необходима корекция. Точно за това и ще сложим диез на нотата до, за да може си до диез да получим цял тон. Между 6 и 7 степен си до диез цял тон. И остана да проверим интервала между 7 и 1 степен, който трябва да е полутон. До диеза, който сложихме в предната стъпка на 7 степен, ни осигурява и този последен полутон между седма и първа степен. До диез ре. По този начин получаваме мажорен лат от ре. Ре, ми, фа диез, сол, ла, си, до диез, ре. Ладове,